Здравейте, скъпи дами! Добър вечер! Чуваме ли се, виждаме ли се? Ето е и Маги. Много се радвам. Здравейте и Добре от се чуваме мен. и се виждаме. Супер. Дами, много се радвам, че сме заедно тук. Ние продължаваме да се събираме, но в крайна сметка, който успява... Опа, те сега в последния момент. Разбира се. Се влиза. Много се радваме с Маги да ви приветстваме. Всъщност, звездата на вечерта днес е тя и съм супер благодарна и щастлива, че именно тя прие поканата ми, защото който ме следва от повече време, знае моето начало с, как да кажа, трудните теми в отглеждането на дете и справянето като майка. Съответно, попаднах на Маги, случайно или не, беше ми препоръчана от няколко дами нали, като детски психолог и аз точно тогава се намирах в труден период с Нико, като истината е, че така периодично се консултирам аз самата с нея за помощ, свързана с неговото възпитание, различни по-трудни периоди, през които той минава. И още от първото ми впечатление беше, че тази жена просто си обожава работата. Ти просто гориш в нея. И наистина то сърце, душа, всичко се остава. Много ти личи просто, че обожаваш това, което правиш. Така че оставям на теб думата, може би да се представиш малко. Най-добре ще кажеш за себе си. Здравейте на всички първо и от мен. Аз всъщност съм тази, която трябва да ти благодари, защото осъзнах, че толкова много потъвам в работата ми, че не си давам сметка, че всъщност едни такива срещи могат да са много полезни. И освен, че работя с деца, с родители, всъщност една от моите мисии е да популяризирам така важна информация и да помагам. Това правя и с социалните ми мрежи, за това предоставям много така съвети, насоки за родителите и как да се справят с най-различни трудни моменти в ежедневието. Така че мисля, че аз имам какво да си взема от тази среща, като ще си взема поука и да правя такива и занапред. Смятам, че ще бъде полезно, надявам се. Да се представя, аз съм Магдалена Дойчинова, работя от 13 години само с деца. Всъщност работила съм само и единствено с деца, нищо друго. Наистина горя в тази работа, просто още от университета осъзнах, че това е моето нещо и не съм си представила да правя нещо различно. Работила съм в различни така, центрове, организации в помощ на деца и семейства и от доста години вече имам частна практика. В момента вече само така, по този начин работя с семейства и деца, като предимно наблягам на ранното детско развитие, но работя и с по-големи деца, като при тях зависи от проблематиката. Аз не съм така терапевт, обучена в конкретна парадигма, например, т.е. не работя, да кажем, с деца с а, депресия, тревожни разстройства и така нататък. Насочила съм се към ранните детски години и от 4 години работя и като консултант по детски сън. А, Мисля, че няма нужда вече да задълбаваме по-подробно. Така, предимно консултирам родителите по темите за развитието на децата, за тръгване на ясли и градини, изобщо за поведението, трудното поведение и как да имат така хармонични отношения помежду си. Супер. А, Маги, може ли да те задам един въпрос преди да продължим? Интересно ми е, тъй като темата, както знаете, е 7 стъпки за отглеждането на щастливи и уверени деца. Смятам, че всички искаме това нещо, особено с тези травми, нали, с които ние самите сме обременени от било то от незнание, нали, не е от нелюбов към детето, ясно, то е от незнание. И интересно ми е, кои са най-честите проблеми, с които идват родителите при теб? Към момента смело мога да кажа, че това е поставянето на граници, защото бягството от тези травми, които ние имаме малко или много, така, начина по който живеем днес, забързаното ежедневие и цялата тази информация, всъщност колкото и да е полезна, тя имам усещането, че по-скоро пречи на родителите, защото те постоянно се лутат между това как хем да възпитават, да отглеждат, да поставят някакви правила
правила, граници, ограничения, хем да позволят и да бъдат тези родители, които често не са имали отсреща като пример. В най-честия случай сме отгледани от по-авторитарен стил, т.е. по-строг. Такива са били времената. Не винаги, но със сигурност всеки един от нас може да се сети за един такъв пример пред очите си и в момента има едно такова бягство от този модел. Да избягаме от наказанията, от дори физическото възпитание на децата, което е страхотно, обаче често родителите залитат в една друга крайност и покрай всички така в момента теми за позитивно родителство, осъзнато родителство, буквално родителите се страхуват да кажат не на децата си и не знаят как да го направят по най-добрия начин. Абсолютно съм съгласна. Даже аз самата дойдох при теб с този проблем. Истината е, че аз залитах в едната крайност, точно на това на позитивното родителство и усещах, че не е окей. Усещах, че детето има си нужда от граници. Всъщност ти тогава ми каза, нали, то беше чувство на вина, те родителите го правят точно от страх, нали, да не се случи случайно същото като тях и понеже много започнахме да четем и сега, както ти казваш, залитаме в другата крайност и е много трудно това нещо. Наистина, това с границите, то е проблем и при възрастите. Това е, нали, също и другия корен, че ние буквално с тебе така сме си разпределили нали, клиентите, ако може така да се каже. Добре, а ти как започна с цялото това нещо? Всъщност какво запали интереса ти към точно с деца да работиш? Това е много трудно. Отивайки да уча психология, бакалавър, не знаех на къде ще се насоча. Знаех, че психологията е моето нещо, обаче тя е необятна. Ето, има всякакви така парадигми, посоки на работа. Това, което ме запали, беше една лекция за деца от аутистичния спектър. Тогава за първи път се сблъсках с термина, с това колко специфично може да е поведението и развитието на едно дете, което не минава през типичните етапи. Бях като в шок. Беше ми изключително необяснимо, странно и исках да задълбая в тази сфера. И всъщност така започна и моя професионален път като психолог. Първо работих 3 години в Център за деца и младежи от аутистичния спектър. Много, много дълбах в тази посока, но с времето осъзнах, че това не е единственото място, където аз искам да работя. Не само като място, като пространство, а сфера, защото влизаш в един коловоз, затъваш толкова много, че в един момент дори не си даваш сметка всъщност какво точно беше типичното развитие. И исках да наблегна вече в тази посока. Оттам започнах да практикувам по програма за ранно детско развитие, където се следи за превенция и за всички естествени етапи, през които децата преминават и е най-добре да преминат. И оттам вече и останалия ми професионален път като психолог да помагам във всички останали области от развитието на децата. Супер. Виждате ли защо съм ви избрала? Не, аз не избирам никой случайно. Добре, много ще се радвам тогава да... Тук мютвам само, който не е мютнат да се види. Давам ти думата като цяло, все пак дори на мен ще ми бъде супер интересно. Аз нямам представа какво си ни подготвила. Какви са сега тези 7 стъпки? Защо точно 7? Давай, откъде искаш да започнеш? Да, всъщност аз тук съм си написала на едни моите любими хвърчащи листчета, кои са тези 7, защото когато мислех какво точно искам да кажа, ми беше честно казано много трудно. Аз съм склонна да говоря много, така че моля те ме прекъсвай ме, ако Те ще те задълбая прекъсват. много. Те ще прекъсват. Това искам да ви кажа, дами. Смело въпроси и коментари в чата. Пишете, знаете, който е бил на мои вебинари, знаете как процедираме, говорим, спираме от време на време, като се съберат въпроси или като ти усетиш, че може би дадена тема ще предизвика даден въпрос и ще се изчакваме, за да бъде максимално полезно. И накрая вече ще бъде до към 9:30 цялото нещо. Най-много, дами, така че ще имате и 10-15 минутки само за въпроси. Така че да, горе-долу това се ориентира. Да, аз подбрах 7 стъпки, т.е. по-скоро бих могла да ги нарека даже принципи в възпитанието, които да ви помогнат да наистина да отглеждате така уверени, спокойни, щастливи деца. Обобщих ги в тези 7. Сега ще видите за всяка една от тях защо съм ги избрала. Това е според мен най-важното. Исках да са много, т.е. достатъчно, но не и прекалено много. Не искам да вменявам вина,
защото в крайна сметка няма перфектен родител, както няма и перфектен човек. Не към това се стремим, но моята задача сега и като цяло е да информирам до какво водят определени наши действия, начин на мислене и така нататък, защото вярвам, че когато имаме тази осъзнатост и информираност, ние можем вече да поемем и по някакъв различен път. Така че започвам директно с тези 7 стъпки, 7 принципа. Първият, който избрах да споделя с вас, е честността. Много е важно да бъдем честни и откровени с децата и избрах този принцип, защото виждам в практиката ми, че родителите не го намират за важен. Много често много проблеми при децата произхождат от липсата на честност и откровен диалог с тях самите. Защото факт е, че децата са деца, т.е. имат ограничени способности, ограничен начин на мислене, те нямат нашия опит, нашите представи, но ние им дължим тази откровенност, защото когато споделяме с тях, разбира се, на достъпен език според нивото на развитие и възрастта им, когато говорим открито на всяка една тема, тогава те са с усещане за доверие. Те могат да ни се доверят обратно и това създава една здрава връзка между родителя и детето. Когато те могат да се доверят на нас, един ден, когато станат възрастни, те имат доверие и на самите себе си. Тоест, знаят, че имат някаква стойност. Уверени са в тази стойност, в собствените си способности и могат да следват своя път наистина уверено. Тук обаче трябва да направя едно уточнение, че не трябва да бъдете приятели на децата си, защото много често чувам и тази препоръка. Да, знам, че ще се съгласиш с мен. Често и самите родители ми споделят, аз искам той и тя да ми е приятел, да ме чувства като приятел, но детето ще си има или има своя кръг от връстници, това са неговите приятели. Родителят не трябва да е в тази позиция. Той трябва да поставя граници, той трябва да възпитава, той е на едно по-високо ниво. Всяко семейство би следвало да има иерархия. И на върха на тази иерархия са родителите, в най-добрия случай двамата, като екип. Ако детето не усеща родителите, всъщност аз започнах вече да говоря по друга тема, но трябва да бъдем откровенни с детето на всяка една тема, не тези, които не касаят него. Съответно, един приятел, ако приемаме детето ни за приятел, то ние бихме могли да говорим с него дори за сексуалния ни живот. Нямам това предвид. Ето това е разликата между родител и приятел. Но да бъдем откровенни с детето означава всичко, което касае него и семейната структура като цяло, да бъде обяснено пред детето. Ще дам един прост, елементарен пример с възпитанието и след това и малко по-задълбочен. Да кажем, ако според родителя не е допустимо детето да гледа много телевизия, детски, да има екранно време. Този родител може да обясни на детето, така и така в нашето семейство ние не гледаме много телевизия, защото това ни прави нервни. Ако дадем обоснован отговор, тогава и детето ще е много по-склонно да се вслуша в нас, защото ние показваме уважение и доверие към него самото. Ако обаче кажем, както често се случва, не знам къде е дистанционното, телевизора се развали, майстора не може да дойде да го поправи, това детето усеща, че не сте честни. Сега дали ще го разбере на момента, дали ще го разбере малко по-късно от вас, от връстници, от който и да било, слонът в стаята се усеща и децата са изключително интуитивни и те по този начин възприемат света. И ако ние ги лъжем, това създава предпоставка и те нас да лъжат в един момент, от една страна. От друга страна просто къса връзката родител-дете и няма как после да искаме това дете в тинейджърските си години или в по-късна възраст да дойде и да потърси подкрепа, утеха, да има тази връзка с родителя.
Мгм. Също така, тук включвам и темите табу. Табу в кавички, защото вече би следвало да знаем, че включително сексуалност, смърт, раждане, това не е табу. Това са нещата от живота и ние трябва откровенно да говорим с децата и на тези теми. Според това те какво искат да знаят, разбира се. Отговаряме толкова, колкото те питат. Ако едно дете пита откъде идват бебетата, няма да започнем да му говорим за сексуалния Штуркели. акт между родителите, да, но сме длъжни да кажем истината без да заобикаляме основната тема, защото наистина децата усещат. Аз имам един въпрос, който ми е интересен. Реално на каква възраст е нормално вече да говорим за това нещо? Тоест, аз чувам много странни, бих казала дори страшни данни за това, че всъщност сексуалната ориентация, мастурбация, нали всичко това малко и аз си нали, вметка правя, защото наистина е много интересна тема. Много рано започва вече това нещо при децата. Буквално на 3-4 годишна възраст, което е наистина много рано. На 3. Майка ми работи в детска градина и тя е казала, че вече има дечица на 3, които си мастурбират. Това е малко доста раничко. В смисъл не е окей, според мен това нещо. И реално на каква възраст и как всъщност трябва да обясним това на децата? Защото много родители оставят това те сами да си там. Интернет, училище, приятели и това е супер грешно. Просто аз виждам жените колко са сбъркани на тази тема и то всичко започва точно от тогава. Съвсем рано. Да. Всъщност трябва да започнем да говорим, както казах, тогава, когато детето започне да пита, Да без да питам. Мгм. заобикаляме темата. Не е нужно ние да седнем и да отворим книжка и да кажем, ела сега да ти покажа. Напротив, детето си дава ясни сигнали и признаци, кога е готово да поеме някаква информация. И това е когато се сблъскате с определена ситуация. Например, ако навън видим някой клошар да бърка в кофата, бихме могли да го обсъдим с детето, как този човек вероятно нещо се е случило, няма възможности, не търси друг начин, нали, там вече какво ще кажем, ние решаваме, но дали ще е от конкретна ситуация, дали от въпроса на детето, това е моментът, в който да говорим. И ето тук, например, мога да дам и личен пример. За мен тема табу е смъртта. Поради тази причина аз не работя с деца и семейства, преживели някаква загуба. Защото в моето семейство тази тема беше не просто избягвана, ами заобикаляна на километри разстояние. И съответно това е... детето усеща, че нещо се случва. И ако има, да кажем, някаква загуба в семейството и тя не бъде споделена веднага с детето, отново на достъпен език, просто да споделят родителите, да кажат така и така, този човек вече няма да го виждаме, много ми липсва, за това сега аз плача. Ако ние не облечем това в думи, оставаме само усещането от детето. И то в един момент може би ще премине също през етапите на траур, обаче ако не премине заедно с нас, то ще премине само. И ето тук идва разликата. Ние трябва да споделяме с детето всичко, което касае него и нашето семейство, в което е и то също, то е част от това семейство, защото то трябва да го преживее, съпреживее заедно с другите и трябва да намери отговор на усещанията, които така или иначе стоят в него. Често получавам въпрос, кога е прекалено много майката да показва тези емоции. Примерно, ако да кажем има някакъв конфликт или някакво напрежение в семейството и да кажем, тя е силно самата емоционална темпераментна. Т.е. когато това нещо е прекалено много за детето, да се показва сълзи, гняв, въобще, кога става вече бреме, а не е нещо полезно, което и детето би могло да вземе. Бреме е тогава, когато родителя по-скоро използва детето като отдушник. Когато М. детето не е попитало или не е проявило така желание да научи откъде идва цялото това нещо и родителя просто споделя. Той при всички положения би следвало да работи с себе си, с психотерапевт като теб и да отработва тези неща, а
е да споделя на детето. До детето трябва да достигне само толкова обрана информация, отколкото то самото има нужда. И пак казвам златното правило, колкото питат, толкова отговаряме. Ако попита защо си тъжна, мамо, съответно майката може да каже, ами, например, разкарахме се сега с тати и ми е малко неприятно, но ще намерим решение, ние ще си намерим начин да се справим и до там. Не е нужно да обсъжда с детето дали те ще се разделят, ако още не са взели, разбира се, това решение и така нататък. Тоест без подробности, но детето трябва да знае основното, което забелязва така или иначе. М, Много интересно, благодаря ти. Виждам, че вече се пише в чата. Но тук горе има един под... Ти виждаш ли чата, май? Виждам, да. Сега ли да Да. отговорим? Чуда се, ти кажи, както за тебе ще бъде по-комфортно. Ако искаш, може да минем темите и те дамите каквото се сещат да питат, че те може да си намерят и отговори по време на самата информация и вече накрая може да обърнем внимание. Да, и аз така мисля, така че може би да Добре. продължим и ще се върнем към всички. Аз ще гледам наистина да бъда максимално кратка. Вторият принцип, преминавам към него, е да уважаваме личността на детето. Защото сега, какво имам предвид? Тук отново опираме до това, ако ние гледаме на детето като на отделен човек с неговите собствени преживявания, мисли, чувства и желания дори, като на различно от нас. То е отделна личност. Тук най-трудно е за родителите, чието дете много прилича визуално на някого. И те си казват, ето, нали, той много прилича на мен, защо изпадат в един такъв вътрешен конфликт, защо обаче пък се държи по този начин или защо това му е трудно. Те някакси се припознават в това дете, а не би следвало да е така. Тоест, детето е отделен човек, отделна личност. Има пълно право на различно от нашето мнение, на различни от нашите усещания, чувства, преживявания под всякаква форма. Това, което ние трябва да направим, за да покажем това уважение към личността, е да изслушваме детето и да се опитваме първо да го разберем и чак след това да помагаме или да коригираме, ако става въпрос за неприемливо поведение и така нататък. Но тук са много замесени и нагласите на родителя. Много често родителите ми споделят неща от сорта на ама той е много лигав, той е много труден характер и ние като кажем така за едно дете, ние буквално го обричаме. Защото ако самото, още повече ако самото дете чуе това, ти си много лигав, не бъди толкова лигав, детето няма усещането, че то контролира тези неща, защото аз съм лигав, значи съм си такъв, какво мога да направя повече. И често децата започват да отговарят на тези очаквания. Ние очакваме той да се държи лигав и той се държи по този начин. Ако обаче кажем, сега се държиш много разлигавено, превъзбудено, ето тук вече е разликата. Ние коментираме поведението на детето, което няма нищо общо с личността. Всяко дете само по себе си се ражда с желанието да е успешно, добро и така нататък и вече средата го оформя така в зависимост какво се случва с него. Но ако кажем ти в момента се лигавиш, това означава, че да, проблем има, но проблемът е сега и е нещо, което ние можем да променим. А, така че ето тук идва момента, в който е много важно родителите да работят самите те с себе си и ако откриват такъв начин на мислене, такива нагласи, да видят откъде идват, от някакви техни детски травми или какво, и трябва първо да променят техният начин на мислене, за да могат да помогнат на децата. Но детето е различен човек и ние сме длъжни, дължим му това уважение, да се вслушаме в него, да се допитаме до него. Той има право на избор и трябва да му се даде. Сега, отново, според възможностите му. Например, няма да го питаме дали да се разделим с таткото или не, дали да отидем на Малдивите или не, но това, което е в неговите компетенции, в
неговите способности, ние трябва да му го позволим и по този начин показваме уважение. А когато ние, първите хора, които са най-важни за него, всъщност ние винаги оставаме най-важните за него, но първите хора, които му показват какъв е света и какви са хората в този свят, ако те покажат уважение към детето, то отново това дете, пораствайки в един възрастен човек, то ще уважава себе си. Ако обаче не усеща това уважение, то много лесно може да залитне в токсични отношения. Тук вече ти можеш да говориш много повече на тази тема, защото то ще търси тази оценка за себе си и собствената си стойност другаде. М. А какво правим, примерно, пак с въпрос, който идват при мен на дамите, тъй като смятам и моите и твоите нали, хора, с които работим, са много осъзнати, що идват при нас. Нали, така. Тоест, те търсят някакво решение и са готови да работят върху себе си. Но масово проблемът е, че са само те. Тоест, партньора остава някъде назад. Тоест, той не разбира или именно той вкарва тези поведенчески модели, нали, негативни, ако може така да се каже. Например, за един мъж най-лесното нещо е да нарече детето си лигаво, нали, защото е мъж. А камо ли пък ако е момче детенцето, още по-зле там. Лигло това, лигло онова, докато майката се опитва всячески така да балансира, нали, с нейните емоционална интелигентност. Тогава какво правим? Когато партньора е другата крайност и, примерно, не чува. Има ли някакъв вариант или трябва да го завлечем на терапия? Ами аз винаги искам родителите да идват и двамата при мен, освен ако няма някакви така други фактори, които налагат да е само единия, или ако правим онлайн среща, дори я записваме, защото когато този човек чуе от страничен човек това, което жената може би често и дълго се е опитвала да му обясни, е малко по-различно. Както казваш, наистина хората, които идват при нас са доста осъзнати, за щастие, и всъщност аз забелязвам и точно това, че и все повече бащи се стараят да се впишат в това, в този модерен начин на живот и да видят къде е тази златна среда. Но не можем, нали, не можем да накараме магарето да пие вода на сила. Можем да го заведем до водата, но не можем да го накараме да пие. Това, което можем да направим, е просто да информираме какво би станало, ако те не са единни в подхода си, до какво води това за детето, и оттам нататък те взимат решение, ще продължат ли по същия този начин или ще променят нещо. Но единството между родителите е, да, наистина доста ключово. М. То може би това си е малко и от природата, нали? Все пак жената е повече емпат и тя се опитва винаги, нали, не я боли заедно с детето, т.е. опитва се винаги да го защити, дори малко в повече понякога. Нали, като таткото се кара, аз от себе си знам, че мъжа ми като се кара на Нико, просто вътрешно се късам, седа и знам кога трябва да застана зад него. Така че може би трябва да бъде взаимно, нали? Все пак и мъжа да застава зад жената в такива ситуации. М. Точно така. Всъщност това е единството. Те да вървят в една посока, с една и съща цел, независимо, че самия подход може да е малко или много различен, точно в зависимост от това мъжкото, женското или личния темперамент и възгледи. Но по-важният въпрос е да го има това единство. Да кажем, ако Дима, един стига бе. иска ако единия иска детето да бъде отговорно и работи много усилено в тази посока, то другият да не го саботира и да не прави всичко вместо детето. Ето това е липса на единство. Но как ще го постигнат? Тук вече опираме до стиловете на възпитание. Възможно е те да са различни при двамата родители. Ето ти, ако го няма, едва ли го има тук, ето ти идея за вебинар стилове на възпитание. Това е много интересно. Да. Супер, добре. Виждам, че тук въпроси продължават да се пишат. Ще ги гледаме. Пишете, дами. Добре, продължаваме натам. Третото нещо, което съм си записала и искам да поговоря с вас е да развивате емоционалната интелигентност на децата. Защото много често сега в днешния начин на живот залитаме към това детето да се ограмотява от малко, да учи всякакви курсове, занимания, чудеса и така нататък. И да, естествено това е важно. Обаче, често остава за сметка на емоционалната интелигентност, която също трябва да се развива. И тя се развива от първия ден, буквално с
бебето вкъщи. Ние трябва да бъдем първо добрият пример, да говорим за себе си, за собствените си преживявания и емоции. По отношение на детето имам предвид. То има нужда да чуе нашата обратна връзка. Ако то е направило нещо, ние как сме се почувствали? Дали сме щастливи, дали сме горди, дали сме ядосани, от какво сме ядосани, как се справяме с тези емоции. Тоест, ние първо трябва да ги съобщим и да дадем пример как се справяме. На второ място, т.е. не на второ място, паралелно с това, ние трябва да валидираме и емоциите на детето. И както казах, той е отделна личност с неговите преживявания и ние трябва да му помогнем да ги облича в думи, защото то през първите си години не може да го направи, а ако не започнем ние активно да работим в тази посока, може и дълго след това да не може да изрази това, което усеща и чувства. Как се справяме с нещо, ако дори не можем да го облечем в думи. Така че много насърчавам родителите да наблягат на това. В момента на пазара има и всякакви варианти за подобни игри с карти, с емоции, игри, всякакви на тази тема, за да може детето да опознава себе си и да знае, че има право да усеща всичко. Няма право на всякакво поведение, не всичко е позволено, но усещанията не можем да ги спрем, не можем да ги блокираме или може, но това не е добре за нас, за детето, защото то ще се превърне в един подтиснат възрастен, ако от най-ранна възраст подтиска всички тези усещания и ако му се казва не дей да се ядосваш, не бъди тъжен, и в крайна сметка кой се е успокоил, като сме му казали да не бъде тъжен. Да, тук абсолютно. Аз това се спомням, първите емоции, на които го научих, беше точно книжка. Имаше с тъжен, ядосан, щастлив и уморен. Това бяха първите, нали, такава, докато той горкички, а сега има, те първа започва една палитра в него, където той не може да ги... И аз го питам, тъжен ли си? Не, ядосан и всичките ги минаваме, които ги знае. Той каза пак не и аз просто и вече явно трябва да добавя нещо ново в тези усещания. Интересно ми е за агресията, т.е. кога ти казваш поведението, нали, не всяко поведение е позволено, т.е. Може би имаш курс за граници, може би там това нещо така доста се анализира. Интересно ми е за боя, т.е. примерно когато детето трябва да посяга, какво се случва, защото и с такива идват много при мен. Тук е много интересно как родителите първо възприемат това, защото много често го чувстват лично. Сякаш детето им отмъщава, сякаш иска да ги нарани, а то просто е ядосано. И то просто иска да каже, аз сега съм ти много ядосан. Но те често не му дават това право, не защото не искат, съответно просто защото не осъзнават важността. Когато детето удари, сега, освен ако не го прави, защото, например, търси внимание, понякога за него това е игра, а не реакция вследствие на гняв. Много е важно какво стои в основата, затова първата ни задача е да анализираме самата ситуация, да си дадем сметка какво точно иска да ни каже детето с това поведение. Но, например, отказали сме нещо, детето ни удря, съответно то със сигурност е ядосано. Трябва пак първо валидираме емоцията и казваме, ти сега си много ядосан, виждам, че си много ядосан, обаче не можеш да ме удряш мен, удари ето тук, удари по тази маса, удари по дивана. Трябва да дадем някакво изражение на този гняв, за да не го подтиснем. И така детето разбира, аз имам право да съм ядосан, нормално е да чувствам това усещане в момента, но не мога да удрям хората. Трябва да спрем неприемливото поведение при всички положения, физически, да отдръпнем детето от нас, да му хванем ръчичките, няма нищо лошо в това, всъщност не просто няма нищо лошо, а ние трябва да го направим и това е единствения начин, по който да поставим границата, но даваме и правилната алтернатива, какво е допустимо за нас. Пак си от темата с граници, да, доста интересно. Просто аз сега като си мисля ние как сме били възпитавани, Боже, Господи, то направо всичко наобратно се случва в общо взето в предните поколения. Да, много интересно. Да, но тогава не са имали тази информация. Вероятно, ако са, може би щеше да е по-различно. Нищо, Да, сега ние ще направим разликата. да, точно така, буквално ние отглеждаме съвсем различно поколение.
Следващия принцип, който съм си записала е да насърчаваме самостоятелността. Като нарочно съм го дефинирала по точно този начин, а не казвам помагайте на децата да бъдат самостоятелни, т.е. направете ги самостоятелни, тъй като това е един много особен процес. За да стане самостоятелно едно дете, то трябва първо да усеща подкрепа и помощ. Не става от раз, не става за ден и не става във всички области на куп. Например, детето е на 2-3 години и ние решаваме, че е крайно време то да се храни само, да махаме памперс, да спи самостоятелно и така нататък. А ако тръгнем с голямата кошница, сме обречени на провал. Защото всяко едно дете носи в себе си така първичното желание да е успешно, да може и да се доказва. Но ние, като възрастни, можем много да спрем този процес. И сега, за да не го спрем, трябва просто отново да наблюдаваме поведението на детето, какво то ни показва. Ако, например, тръгнем да се обуваме, да излизаме навън и детето тръгне понече към обувките си, и изведнъж ние му ги взимаме и от ръцете и му казваме дай на мен, айде бързо, айде че бързаме, че ще закъснеем, ние спираме този процес. Тоест, трябва първо да се вгледаме какво ни показва самото дете, къде е неговия ресурс в момента, за да знаем в каква област можем да насърчим, да подкрепим тази самостоятелност, която така или иначе се появява. Обикновено между 2,5 и 3 детето започва точно по този начин, да казва аз сам, аз мога, искам аз и така нататък, защото то търси това усещане, че е успешно и ние трябва да му го дадем. Но за да го има като усещане и за да не се отказва от трудности в един момент, е много важно да започнем с малки стъпки. Например, детето не може да си закопчае само ципа на якето, съответно ние го правим. Ние слагаме вътре ципа, мушкаме, така, закопчаваме го леко нагоре, но можем спокойно да оставим последната стъпка в ръцете на детето. То само да вдигне ципа. И накрая усещането е аз успях, аз се справих и оттам следва и истинското желание то да продължи следващите пъти да опитва още повече и в най-различни сфери. Така ги превръщаме в едни отговорни, самостоятелни хора, които в един момент така или иначе ще се отделят от нас и те трябва да разполагат с тези умения. Но всичко започва от самото начало отново. Не помня къде го. Да, на моята лична терапия, нали, като си работя моите неща с моя личен терапевт, тя ми казва, нали, там фазите въпросните за развитие. И тя казва, нали, че най-добрият вариант е детето да просто да няма нужда от теб в даден момент. Просто много тук и родителя трябва да работи с себе си за това отхвърляне, което в един момент всъщност получава от детето, нали, защото в един момент детето вече става буквално си самостоятелно и само секунда, тук мют, детето буквално се става самостоятелно и родителя понякога така от страх може би да го пусне дори в порастването му, прави такова, задържа го сякаш. В смисъл, иска да държи все още контрола над това дете и не може да го пусне и казва, не, ти няма да правиш това, че ще правиш каквото аз ти казвам, нали, примерно. И така също се отнема много силата, според мен, от едно дете точно да стане самостоятелно. Да, така е. И както ти го каза, детето се отделя от нас, но за да се случи това и ние трябва съзнателно в един момент да се отделим от него. Тоест, отхвърлянето тук е двупосочно. Ние също буквално трябва да отхвърлим детето, за да му дадем възможността то да стане самостоятелно, то да успее да се справи с нещо. Така че няма никакъв проблем някой път да кажем, опитай сам и ако не можеш, аз ще ти помогна или сега ще дойда, но сега съм заета. По този начин насърчаваме тези опити и опитите водят до самостоятелност и успешност в един момент. Но да, трудното е, може би, не знам кое е по-трудно, дали когато детето те отхвърли и ти се почувстваш ненужен или когато ти трябва да кажеш стоп, не. Да, точно това е някъде, защото мъжа ми той много по-добре усеща границите като мъж и като човек, който като цяло има по-добри граници от мене.
И той просто ми праща такива рилсове постоянно в Инстаграм, как нали, реално в момента на тази възраст и въобще като цяло, както ти казваш, работата ни като родители изобщо не е да сме приятели на децата си, сега и буквално ги възпитаваме и им казваме какво трябва да правят, нали, в този момент. И аз помня в една от нашите консултации, в която дойдох при теб, ти ми беше казала нещо за спането. Там се бях обърнала към теб за спането на Нико. И Маги ми беше казала по какъв начин да постъпя така, че да го отделя от себе си. Аз вътрешно усетих, че не съм готова. Просто вътрешно си го признах, че не съм готова да го направя това нещо. И ето тук вече върва. Има напредък, така. Спи детето и не спя при него. Но определено тогава, като ми го каза това нещо, аз седих, че в мен е проблема. Тоест, аз бях тук, нещо ми се скъса просто. Той може би си е готов, но аз не го пускам по някакъв начин. Да. И са доста, може би, така. Майки, бащите по-лесно. Бащите ги пращат директно и на 16, вече да си фащат пътя. Абсолютно, да. Добре, продължаваме натам, за да надявам се да се поберем Мгм. във времето. Следващото нещо, което исках да кажа, аз вече така го вметнах, загатнах леко, е това да бъдем модел на подражание. И сега, тук пак трябва така доста да обясня. Нямам предвид да бъдем перфектните родители, защото, както вече казах, това е напълно невъзможно. Трябва да си подредим приоритетите. Какво за нас е важно, което искаме да предадем и на децата. Но нещото, което родителите често пропускат, са действията. Например, ние искаме да кажем на детето, че колко е важно да се храни здравословно, разнообразно, готвим му, да кажем, постоянно там всякакви зеленчуци, плодове и така нататък. Обаче в същото време сядаме на дивана и отваряме някакъв чипс или шоколад. И детето няма да чуе колко е важно да се храниш с плодове, с зеленчуци, то ще види чипса. Винаги действията натежават много повече от думите. И ако ние наистина много силно искаме да предадем някакво послание на детето, начинът по който да го правиме през действията, а не като говорим. Затова, ако да кажем за един родител е важно движението, спортуването, записва детето някъде на каквито и да било занимания, то добре е този човек и да даде някакъв личен пример. Докато детето играе, макар и в почивен ден, един единствен, да седне и да потренира 5 минути. Тоест, не говорим за това той да създава перфектната фигура или каквото и да било, но няма ли го поведението от страна на родителя прикрепено към тези думи, които той изказва, тогава просто не правим нищо. И тук съветвам всички да си помислят кои са тези най-приоритетни за тях неща и да започнат в тази посока да се оглеждат, всъщност правят ли това, което искат от детето и чак след това да погледнат и самото дете и как могат да му помогнат. Това го хванах. Имам един много добър личен пример, понеже с мъжа ми и двамата много си седим на телефоните заради работа от тях. При което и двамата с мъжа ми, примерно, има такив момент, в който и двамата сме с телефоните едновременно. И Нико казва: мамо, тате, може ли да гледам нещо детско? И ние с мъжа ми: не. А ние двамата сме с телефоните. Това няма логика. И аз в един момент това го усетих, че го правим, само се обърнах към него и викам: а това е абсурдно в момента, кой го правим. Реално така го направихме, че ние като сме си на телефоните, то не е нещо много, пускаме му примерно в същото това време и той да гледа нещо. И вече като сме готови да оставим телефоните, гасим и неговото детско. И така, може би, става там нещо по-балансирано в неговата глава. Защо, нали, мама и тата седат? И това, между другото, мама и тата, защото са големи и те могат да си го позволят, това също не е добра стратегия, нали? Така е, да. Но сега в крайна сметка телефоните за нас не са и само забавление и ето тук пак Да. опираме до честността. Ако обосновем използването на телефона, ако в този момент имаме да свършим важна задача, ето това също е добър пример за детето, че този телефон не е само забавление, ако той играе, да кажем, на него, а това е средство за комуникация, това е начин да научим информация. Аз също много използвам телефона ми постоянно и дъщеря ми вижда това и тя също
също, но тя вече знае. За нея телефона, аз като го хвана или изпращам имейли, или проверявам прогнозата и така нататък. Така че стига да кажем какво правим и това да не е системно, т.е. да не да седя в TikTok и да гледам клипчета, с което се забавлявам, пък забранявам същото на детето ми. Но ако каже, изчакай сега, тук ще проверим какво пише, ето тук можем да разберем така и така, това е окей. Супер, добре. Много хубави насоки. Не ми е много интересно. Просто това мога, по цял ден мога да слушам такива неща. Много добре си ги структурирала също. За структура не знам, аз може би малко хаотично даже го разказвам всъщност, защото ето сега опираме до следващата точка и тя е, може би всъщност с това трябваше да започна, да се стремите да изграждате доверителна връзка помежду ви с детето, т.е. такава сигурна привързаност. За да имаме сигурна привързаност, тя е, можем да си го представим като основите на една къща. Ако ние правим това, което до сега казах, уважение към детето, към неговия избор или изобщо право на глас, ако подхождаме така с честност, с откритост в комуникацията с него, ние градим една стабилна основа. И това дете ще знае, че във всяка трудна ситуация може да се обърне към нас и може да намери при нас подкрепа, спокойствие, дори само стабилност, сигурност. Но ако ги няма тези основи или ако те не са добре изградени, къщата няма как да съществува. Или в един момент, когато дойде буря, тя ще се срути. А бури има в живота на всеки един човек. И колкото и да се опитваме така, детето да не стига до някакво разочарование, да не го виждаме тъжно, никой родител не иска това за детето си, но то ще се случва, защото то ще излезе от семейната среда, то ще се сблъска с връстници, с учители, с треньори, инструктори и то няма да е винаги щастливо. Но ако я няма тази основа, то няма да знае какво усещане трябва да търси. Тоест всичко започва отново от дома и там детето да чувства стабилност и сигурност, към които да може винаги да се върне. И когато стане тинейджър, това дете ще може, когато има сериозен проблем, да го сподели с родителите си. Да, тогава връстниците са много по-важни, то ще бяга към тях, ще крие, ще лъже, със сигурност ще има тайни и така трябва да бъде, но когато има нещо сериозно, то ще се обърне към родителите си, ако я има тази здрава изградена връзка помежду им. И за да я има, родителят трябва много активно да участва в живота на детето. Но под активно не визирам като време, като отрязък от деня. Не е нужно да бъдете с децата от сутрин до вечер, за да имате такава сигурна привързаност. Може да е 1 час в деня заедно с тях след работа или 2 часа, но те да са пълноценни. А не да се приберем при детето и, например, да си отворим телефона или да пуснем телевизора и реално комуникацията между нас да е една такава повърхностна и то изградена на база на потребности и нужди. Ще ядеш ли? Какво ще ядеш? И до там. Трябва да се поинтересуваме от детето. Как е бил неговия ден? Какво усеща? Как се чувства? Да се гушнем, да покажем някаква физическа близост и тогава вече градим тази основа. Аз виждам, че това е много голям проблем също и при мен, между другото. След консултацията ти много ми помогна така да си отворя очите, че не е нужно това по цял ден непрекъснато да сме супер активни с децата, защото някъде пак прочетох, че това е даже абсурдно. Да искаш от един възрастен да играе като дете, нали, цял ден. Това е абсурдно. Но това е някакси вътрешното позволение, което си го дадох, всъщност да не се насилвам постоянно да правя нещо с него, ами точно такива отрязъци от деня, в които да съм активна, много преобърна играта. Но виждам, че това също е много голям проблем. Родителите, пак казвам, включително аз, не знаем понякога какво да правим с тези деца. В смисъл някакси особено на такава по-крехка възраст, където те още не комуникират, не осъзнават, не е толкова интересно и за нас цялото това нещо. Там има много сблъсъци. Да, така е.
И всъщност наистина да прекарваш цял ден само с детето също не е добре, освен ако самия родител не се чувства изцяло в зоната си на комфорт и не е това, което той търси и иска, но в противен случай по-скоро говорим за пренебрегване на неговите собствени граници в този момент, че той не си дава едни 2 минути, 5 минути за почивка. Сега почивка, естествено, детето има право да се опитва да я наруши. Ние няма как да имаме пълното спокойствие с едно малко дете, например, но можем да си я поискаме и да дадем примерът, да седнем на дивана и да кажем: уморих се, сега малко ще си почина, сега ще дойда при теб. И дори и детето да иска нашето внимание, да го търси и да идва при нас, да, ние няма да го игнорираме, но показваме, че си взимаме това, от което и ние имаме нужда. И всъщност първо трябва да запълним нашата чашка, за да можем да откликнем адекватно на потребностите и на детето. Това за допълването на нашата чашка при мен. Да, Да видим как се случват нещата. Шегувам се. там ги пращам. Да, ние постоянно, някой като ме попита за нещо за деца, казвам: не знам, аз това не е моят експертност, ето маги тук, и при нея обратното. Тя като види, че някой е закъсал с лични травми, при мене, за което е супер. Добре, продължавам. Продължаваме. Да видя какво съм си запълнила списъка. Следващото, което исках да кажа е, всъщност последното, стигнахме до последния принцип и то е тази най-голяма област — границите. Много е важно да поставяме ясни граници. И сега, какво имам предвид тук? Аз наистина създадох един цял курс, защото темата е просто необятна, всеобхватна. Дори аз го създадох миналата година и тази година го доразширих с още теми, които усещах, че липсват, защото може би ще има и още такива с времето, защото те са страшно много. Но най-важното за границите, за да може един родител да постави ясни граници, е той да бъде постоянен и да бъде твърд в тези граници, т.е. те да не бъдат плаващи. Какво имам предвид сега? Границите не са само забраните. Границите, и ето тук е една от грешките, че когато говорим за граници с родителите, и те си мислят, че трябва да бъдат строги в това да казват не, да забраняват и така нататък. Но всъщност това, което аз правя, това, което аз говоря с родителите, когато те ми споделят, че им е трудно в тази ситуация, се затрудняват, аз тогава ги питам: а какво позволявате на детето? Къде то има право на избор? Къде са му възможностите? Защото много е лесно да се фокусираме върху трудностите, но няма ли възможности, няма ли усещането за способности, за развитие това дете, то още повече ще тества тези граници. Тоест, трябва да има баланс между двете. Но когато нещо е забранено, то трябва да бъде забранено днес, утре, в други ден и с подходящата интонация. Защото ако, например, кажем на детето: не може сега, и то ако усети колебанието в нас, как да спази дадено ограничение, правило и така нататък. Вече как ще бъдат поставени тези граници? Дали под формата на игра, дали просто с едно кратко обяснение, дали през позитивното, вместо, например, да кажем не може това, а кажем да, може, обаче утре, когато се приберем, примерно, от градина и така нататък. Как точно ще го направим, няма значение. Въпросът е, правейки го, това да остане факт. И всяко дете има нужда от тези граници, за да расте уверено и спокойно. Защото ако ги няма, сега най-лошия пример, който аз давам, с който не искам да стресна, но е самият факт. Ако едно дете няма добре поставени граници от самото начало, в тинейджърска възраст особено, то започва да ги търси по един много неприемлив начин. Може да стигне до наркотици, може да стигне до една много неподходяща среда, до бунтарско поведение, неподходящо облекло, особено при момичетата. Тоест, ние не кажем ли на това дете къде са му лимитите, то самото ще ги потърси с поведението си. Всяко дете иска да знае докъде се простират възможностите му, за да усеща тази сигурност. Можем да си го представим като едно малко дете, което сега се е научило да ходи. И то съответно тръгва смело напред, прави първите си крачки, обаче в момента, в който види, че се отдалечава от родителя, то се обръща и се връща назад,
защото се притеснява. Може го, обаче докъде точно може и какво ще се случи с него, като прескочи тази граница. Така че е много важно ние да му създадем това усещане за сигурност, като сме постоянни в изискванията ни спрямо възрастта на децата. Ние трябва съответно да ги, нали сега ако става въпрос за едно 14 годишно дете, което не пускаме отпред пред блока да играе с връстниците си, това е абсурдно. Тоест границите трябва да отговарят на възрастта и възможностите на децата. А, но трябва да бъдат и много ясно поставени. Правилата са такива и да не бъдат пренебрегвани. Маги, искам ми се да пуснеш линк, тъй като тук и питат дамите, може би докато отговарям. Имаш ли си линк? Да, подготвила ли си? Имам, да. Аз даже, който иска да вземе този курс, съм подготвила и отстъпка. Ще изпратя линк с... Да, Супер. защото сега, както казах, стана една година от пускането на курса и аз бях направила такава промоционална, само секунда да го намеря, Да, да, търси си. промоционална отстъпка и ще изпратя направо този линк, който иска. И в чата аз ще го пратя в групата после, защото наистина е много полезно това нещо. Просто хора, аз съм, пак казвам, който ме познава и който следи какво говоря и е бил на вебинарите ми, винаги увереността, казвам, че идва от граници. Значи човек научи ли се да поставя граници, той автоматично става, той вече знае кой е. Той знае, аз често казвам, къде започвам аз, къде свършвам и къде започва другия, къде свършва другия. Тоест, ние имаме тази способност да проверяваме, проверка на реалността, проверка на нашите собствени нужди, уважаване на лично пространство. Тук просто е всичко и когато ние знаем тези неща за себе си, ние можем вече оттам да изговаряме своите нужди, да ги задоволяваме без чувство за вина. Въобще всичко, огромна част, може би първа стъпка за увереност е това. И ето, че се създава още от съвсем крехка възраст. И масово възрастните, ето аз дадох примери със себе си, сега съм добре, но аз също имах огромен проблем с границите, защото на мен, например, нищо не са ми забранявали. Нищо. Аз можех си правя каквото поискам. И като това изби по един такъв тревожен начин. Аз станах много тревожна, не можех да се справям с някакви неща. Така че да, това е много важно. Тук линка, вижте. Пускам и информация за самия линк в сайта, където могат да видят, но за отстъпката е първият линк, за да я използват. Супер. Тези Да, може би линкове ще само ги пусна. Само ще вметна, че курсът съм го направила за родители на деца до 7 годишна възраст. Не за друго, абсолютно всички принципи важат и за по-големите, но просто примерите, които давам и така цялата информация е съобразена с тази ранна възраст, където се полагат основите. Така че не съм много сигурна, че за всеки ще е подходящо, ако става въпрос за по-голямо дете. Да. А възможно ли е да се поправят някакви неща? Дори децата да са малко по-големи вече? Абсолютно да. Всъщност, ако не можеше, тогава нашата работа ще да е безсмислена. Така да, да. Идеята е не да се поправят вече като сме на там 30-40, защото тогава става по-трудно. Идеята е дали в началото може, така ако родителя се усети, нали, да кажем, детето е минало 10-7 и вече влиза в обретета, където пък там границите не е момента за граници общо взето. Там е страшно, но да, дали е възможно все пак да се върнем малко назад във времето и да малко следваш качулка. Напълно, да. Винаги може да се върнем назад, но всъщност точно много хубаво го описа. Да се върнем назад е най-точното описание на процеса, защото трябва да започнем от самото начало и да видим има ли някакви базови потребности, които не са удовлетворени. Има ли я тази стабилна връзка на доверие, на сигурност и ако я няма, ако на база на това детето реагира с поведението си, то работим от там да я създадем, да я укрепим и вече паралелно и с родителя той да промени неговото собствено поведение спрямо детето, след като има разбирането откъде идват дадени трудности. Но да, винаги има начин да се поправи. Много полезно, хубаво, че да, има надежда, знам, но това ми беше интересно дали, тъй като според мен основните трудности в, да кажем, мен най-много ме плаши тинейджърската възраст.
Не ме плаша там бебешки период, сега този на Нико, да, труден е, но мисля, ще мине. Докато тинейджера много ме плаши. Защо? Защото на мен ми е било много трудно тогава. И примерно, аз знам, че не съм била много в, как да кажа, не съм имала капацитет, и явно и майка ми и баща ми не са имали, за да се срещнем по средата. И това наистина колко наблюдателен трябва да бъде на родителя, защото масово родителите се хващат за глава, като влязат децата им в пубертета и се чудят откъде им е дошло. А те са си ги надробили така хубаво нещата преди това, че то просто детето е отражение на това нещо, което се е случило в пубертета. Така е, да, само че не винаги е толкова трудно. Нали? Всички родители на малки деца се подготвят за най-лошия сценарий в Да. тинейджърските години. Но ако се направят така, ако се положат тези основи, всъщност не е толкова трудно. И както казах, да, връстниците тогава са водещи. Още от около 10 годишна възраст децата започват така, да се приобщават в тези социални групички и да искат да бъдат част от такава. Тоест, връстниците стават много по-водещи, но водещи от към интереси, свободно време, да се впишеш, да принадлежиш, докато за най-важното би следвало да е родителят. И ако той е показал това доверие и искреност към детето, ако има тази здрава връзка, тогава няма с какво да се притесняват. Разбира се, средата е много ключова, защото детето може да попадне във всякаква среда, която малко или много да го подхлъзне, но с отново открита комуникация и с някакви граници. Просто там вече се поставят по доста по-различен начин. Не можем просто да му кажем, ти това не го прави. Но с един такъв открит диалог могат да се случат много хубави неща. Не е задължително да е трудно. Да, то пак родителите, как да кажа, отговарят за това по какъв начин, защото едно е да се подхлъзнеш и да се върнеш обратно след това, друго е да останеш в тази среда. И ето тук, нали, идва тази връзка, която трябва да създадем с тях. Така че да се добре казано. Маги да видим въпросите, ако искаш, които са в чата. Добре. Ако искаш да ти ги чета, да не се... Да, може ли така Да. ще е по-лесно? Така, Йорданка пита, аз имам дъщеричка на 4 годинки и половина, но за момента не харесва да носи коли, рокли и всичко момичешко. Дори предпочита да играе с динозаври, без патрул момченцата, вместо с момичешки неща. В ролевите игри винаги избира мъжката роля. Имам притеснения по темата, дали е необходимо да обърна внимание на тази ситуация и да чакам ли от само себе си да премине и да преобразува интересите си. Сърдечно благодаря предварително. Много хубав въпрос. Да, тук може би трябва да се обърне внимание колко водеща фигура е бащата, дали случайно той не е, дали е водеща фигура или дали не е фигурата пък, която отсъства и тя се опитва да заеме дори, защото децата и това правят. Те се вмъкват в тази структура, където има пролуки, но ако всичко така като иерархия в семейството е наред, майката, бащата са заедно екип и двамата имат някакво отношение към възпитанието, към игрите с детето и така нататък, не мисля, че има за какво да се тревожи тази жена, защото всъщност децата, особено в игрите, когато вземат някаква роля, те взимат ролята, в която искат да експериментират. Не непременно тази, която им е най-присъща, тази, в която искат да се видят и да се опознаят, а не го правят в реалния живот. Тоест, ако мъжът за това дете в нейните очи е така силата, борбеността, отстояването и ако това детенце не го прави, не е толкова активно, не е толкова асертивно, доколкото нали, на 4 години можем да говорим за асертивност изобщо, но ако няма тази възможност така явно да се изразява, може това да търси в такъв тип игри, да бъде доминантната позиция. М. Добре, Йорданка, надявам се да е отговорила Маги на въпроса ти. Следващия въпрос е, нормално ли е и ако да, до каква възраст детето да вижда голи родителите си? Вкъщи, в банята и така нататък. А, Нормално е до към, може би,
3-годишна възраст, бих казала, защото това е моментът и ти в началото самата ти го спомена като етап, в който децата опипват тялото си, опознават го и тогава биха имали доста въпроси на база физическо, така, за тялото, физическото. Защо моето тяло е такова, защо на момченцата е такова. Това е етапът, в който те осъзнават разликите между половете външно. Все още няма така привнесени някакви други усещания, желания и нещо подобно. След това вече нормално е да вижда все още тялото на родителя, но от същият пол. При всички положения оттам нататък не препоръчвам бащата, например, да къпе момиченце или обратното. Да, тук ще вметна нещо, защото е тема, която страшно много срещам напоследък и това е този проблем с така ще го кажа. Както май ги казва, от 3 годишна възраст започва вече това, от 3-4 годишна възраст, нали, вече се ориентираме какъв е пола и към кой пол принадлежим. И също така започва и така наречената сексуализация на срещуположния пол. И тук вече става опасно. Тоест, ето тук вече има такива, да кажем, пролуки и някаква предразположеност към Едипов комплекс и комплекс на Електра. Ние всички го минаваме, както съм ви казвала, но не всички излизат от него и това по-късно води до доста сериозни ситуации в социалната среда. И за това е една от най-важните причини ние всъщност да сложим граници там. Аз, например, може би, никой прави другия месец 3, от половин година на мен не ми е комфортно той да ме вижда гола и, примерно, съм казала, може ми да се вземе с тази работа. Просто естествено ми идва, нали, вече да не му гледам, да не му давам да ме гледа така. Така че най-вече това си го имайте в главата за сексуализацията. Тук е опасно, защото децата не знаят какво виждат. Те се водят, реално те имат реално привличане към родителя от срещуположния пол. Те истински го изживяват това нещо. И трябва това да се контролира със сигурност. Така, следващ въпрос. Аз, доколкото знам, ако родителите се разделят и дете, тук явно по темата нещо, ако родителите се разделят и детето е малко, то вече знае, че се разделят. Точно така, да. М. Ето това е слонът в стаята. Детето усеща атмосферата. Особено едно малко дете, което още не може да говори, то се ориентира по емоциите, по така невербалния език на тялото и всичко, което ние излъчваме като усещане. Така че дори при най-малките деца съветвам и всеки един психоаналитик ще го каже, че с детето трябва да се говори и дори да мислим, че то не ни разбира, ние сме длъжни да му облечем в думи това, което то усеща и да кажем на един прост, много прост, достъпен език. Мама и тати няма да живеят заедно, но обичам те, не си виновен и така нататък. М. Така, Николета, относно тези много си лигав, ти си глезлю, защото плачеш за майка си, се чува често от баби и дядовци, но не от родителите. До каква степен би му повлияло? Доколкото разбирам, ако не е от майката и бащата, чуват това нещо. Да. По принцип, така, има иерархия и от към привързаността. Всеки човек, всяко дете се привързва основно към една фигура и всеки следващ е надолу в тази иерархия. Това е така голяма болка на бащите, както и ти самата в началото каза, че жената е по-емоционална, по-интуитивна и затова най-често детето се свързва, привързва се най-много към нея и бащата не е толкова водещ до момента, в който не дойде процеса на идентификация, ако става въпрос за момченце. Но, съответно, бабата, дядото са надолу в тази иерархия и най-водещо за детето ще бъдат майката и бащата. Какво те правят, какво те говорят, какво те казват. Все пак обаче насърчавам ви да промените това малко пред самото дете. Когато бабата, примерно, каже, виж го какъв е лигав, защо е такъв лигав, вие можете да кажете, имаш предвид, че сега се държи по този начин, имаш предвид, че сега се е разлигавил, ами той, примерно, защото яде шоколад или защото не е спал и така нататък. Тоест, тези думи също могат да бъдат коригирани в самия момент. Детето има нужда да чуе гледната точка на родителите си и тя ще е по-водеща. Мгм.
Например, когато в една среда, това също съм го срещала като въпрос, в една среда, нали, да кажем, родителите са строги, бабите и дядовците ли гавят. И те са в едно пространство, всичките тия хора, и там се бият и става лудница, и детето естествено отива при тези, които го лигавят. Нали. Аз това го виждам сега в Нико, като почнем да му се караме с мъжа ми, и той почва да реве за баба си и дядо си. Защото там има повече свобода, нали, съответно. И какво правим в такива случаи? Тоест, трябва ли да оставим да си живее този момент на лигаване с баба и дядо, или всъщност и тогава трябва да поставим граници? Ако не говорим за ситуация, в която живеят заедно тези две различни поколения, тогава можем просто да оставим детето, защото и този различен пример го учи, че хората са различни, че ще се сблъсква с различни ситуации и всъщност децата се ориентират именно от това, кой човек стои срещу тях. И когато се прибере в къщи, това дете е също толкова така, както си е обичайно, организирано, спокойно, но когато е с баба и дядо, разбира се, ето там границите ги няма или са по-плаващи и то може да си го позволи, ако кой човек не се е възползва от възможностите си, когато ги има. Така че в такъв момент по-скоро може да оставим детето да и тях да им се радват. Супер. Добре. Следващ въпрос. Какво мислите при тръшкане, силен плач, детето да се изпраща в друга стая? В яслите го практикуват и съм потресена. Да, за съжаление, да, само че и не във всички ясли. Има и много така ясли градини с добър пример. По принцип, когато детето ако се тръжка, т.е. ако страда, ако по някакъв начин е тъжно, ядосано, то това не трябва да бъде наказвано само по себе си. Нали, сега това е друга тема. Но да го оставим в друга стая не е решение, защото ние го оставяме само с страданието му. Тоест, ние буквално му казваме, аз те приемам само когато ти си щастлив. И когато ти не си щастлив, аз не те искам. Когато детето се тръжка и ако не ни приема под никаква форма, не приема утеха, не чува какво казваме, ако е в истерия, най-малкото просто трябва да стоим до него. То не трябва да е само именно заради тези усещания, които ще има. Трябва просто да кажем, аз съм до теб, когато имаш нужда, можеш да дойдеш. Това е достатъчно, ако самото дете не ни иска и не приема това, което ние сме готови да дадем. Сега, относно яслите, тук отново идва другия подход и стига той да не е такъв и в къщи. Това не е нещото, което детето ще помни и ще е водещо за него. То сигурността се гради в къщи от майката и бащата. Ако то там има тази сигурност, спокойствие, щастие и увереност, тогава това само по себе си няма да доведе до травма, но да, със сигурност може би няма да харесва яслата и няма да иска да ходи на ясла. Но поради тази причина, да, не е окей да кажем на детето да отиде в другата стая, да се успокои и да се върне. Ние трябва да бъдем при него, заедно с него във всякакви емоции и или да му помогнем да излезе от този афект, или ако сме неспособни наистина в дадения момент да се намесим, просто само с думи да го утешим, че сме на линия на разположение, ако има нужда. Тук, както терапевската ми казва, включваш майчинската си част. Няма детска, няма там обида, вина, гняв. По страна включваш майката в себе си. И просто даваш всичко възможно това дете да се справи. Да. Така, защо детето на всичко казва първо не? Защо, когато, например, му каже подай ми, ако обичаш чашата, той не я подава и като му каже не ми давай чашата, той веднага я подава. За всичко е така. На какво се дължи нещо притеснително ли е? Да, това наистина се случва и при мен, да. Не стана ясно на каква възраст е детето, но предполагам, че е на 2 до 4 години, когато нето, да, 3, точно средата, то иска да е успешно. Както казах, това ни е вродено желание, чувство и то се бори да го постигне. Може да го постигне, като каже не за всички тези елементарни примери. Няма да е така винаги, не се притеснявайте, но не го и тествайте излишно. Тоест, ако искате наистина то да направи нещо, не дейте да го казвате в заповедна форма, а опитайте с
така, първо, нали, важно е и ние как общуваме с детето да бъдем достатъчно любезни, да кажем, може ли да ми подадеш водата? Или ако наистина искаме да ни даде водата, просто можем да коментираме нещо за вода, просто да не е в заповедна форма. О, водата е до теб, и аз съм много жадна, и тогава вече детето пък ще иска да откликне и ще ви даде водата, защото той иска да е успешно и иска да се е справило. Но когато кажем нещо, което звучи по заповеден начин, то включва всички съпротиви и то се чувства длъжно да ни бойкотира, което е напълно нормално. Никой сам си измисли така игра, кой пръв ще вземе. И аз го използвам това нещо, и като искам Да. нещо, му казвам, кой пръв ще вземе сега тази чаша с вода и те ми я носи. Да, Да, това работи на тази възраст именно. на Малко тази, да. по-късно вече спира да работи, но пък и те тогава не го използват толкова много, това не. Да, ще си се виждаме с теб периодично, това е ясно. Така, нормална ли е, тук въпрос за мастурбация. Нормална ли е мастурбацията при дете на 1 годинка? Тогава започна при нас. Сега е на 3. Бях чела, че не трябва да се спира и да не се забранява. Дори в началото не знаех, че е това. Ляга по корем и ръцете й са под корема и е нещо като свиване, не знам и аз как да го опиша. Това е пак опознаване на тялото, да, и за това се казва, че не трябва да се спира детето, защото ние, ако всеки път в момента, в който то понечи към която и да било част от тялото си, ние го спираме, ние изпращаме посланието, че това е забранена област и ти трябва да се срамуваш дори от това нещо. Така че наистина не се спира, но възможно е да прерасне и в навик. При по-малките деца много лесно се случва така и поради тази причина трябва да започне да се спира. Не на секундата обаче. Детето трябва да опознае тялото си, но ако вече не говорим за опознаване, а едно такова търсене на това усещане на някакъв навик за успокоение често, ние трябва да предоставим други възможности. И, например, често децата го правят при заспиване, да кажем, когато наистина търсят начин да се успокоят. Тогава трябва да, ето като и се спи, пише жената. Тогава трябва да предложим друга утеха, да започнем да изграждаме някакъв друг навик и друг модел в момента, в който детето започне да го прави, да почнем примерно да галим ръчичката на детето, да гушнем детето, да кажем, искаш ли малко да те гушна, аз искам да те гушна, или я виж тази играчка, гушни я, дай да я приспим и нея, нали, вече според детето какво харесва, какво предпочита, какво може да бъде предложено на това дете. Но да, тогава вече, за да не прерасне в такъв навик и единственият начин, по който то да се успокоява, трябва лека по лека да бъде заменено с друго. Мгм. Да, тук е много важно нещо. Граници и в сексуалността. Тоест, ако не бъдат поставени тези граници рано или късно, това може да бъде, да прерасне в, да кажем, мъж или жена пристрастени към мастурбацията. Или, примерно, дори да го правят на места, които не е окей да се прави това нещо. Нали? В случая, когато се аз съм чувала скандални истории просто от различни хора, с които работя, където наистина сексуалността се излага просто на показ абсолютно навсякъде. И това не е окей, нали? Там също тази пошлота и това предлагане на тялото навсякъде и на всички, нали? Вече знаете за какво говоря. Това идва именно от там, че някога може би също границите не са поставени, че това примерно не трябва да се прави докато има друг човек в стаята или не трябва да се прави по всяко време на деня, че детето трябва да се осамоти или ето както Маги казва, да се създадат тези неща. Така, да, и малко избързваме, защото ни остават 5-10 минутки. Какво мислите за играта баща-син, в която бащата слиза на възрастта на сина, който е на 7? Започва се една игра, щипане, гонене, борба, обаче единия винаги плаче накрая. Ясно е кой. За да спрат, трябва аз да им направя забележка да спрат. Мъжът ми казва, че си играят, но аз виждам, че влиза направо на неговата възраст и се унася в играта. Така казано, само по себе си не виждам нищо нередно. Вече въпросът е тук има ли пренебрегване на нечии граници, дали детето в някакъв момент иска да спре, но няма такава възможност, защото бащата е улисан в играта и не забелязва истинското вече желание на детето да каже не, стига толкова. Сама по себе си, иначе играта няма как да им навреди и тази връзка, която пък те създават баща-син е много ценна, много важна. И тя е такава, тя е физическа.
Аз лично съм си казала, че така както мъжа ми се забавлява с сина ми, аз не мога, нали, като жена най-малкото. Нали, може би ако имам дъщеря, ще е друго, но те двамата като двама мъже, те единствено, той боричка на тия неща са си естествени при мъжете. И може би така се усещат. Така, Николета казва, в ситуацията с таткото, той му се кара за нещо, малкият се разплаква, идва при мен и иска да го прегърна. Аз заставам на страната на бащата и потвърждавам границата, която му е сложил бащата. Но бащата е твърдо против това, че го прегръщам. Значи едва ли не подценявам неговата позиция и показвам на детето, че не е нужно да слуша баща му какво му говори. Детето е на 2,5. Това е Тоест тук прям. най-голямата дилема на родителите, може би. Ако гушна детето и ако го утеша, преминавам ли границата и сривам ли авторитета на другия? Не, не го правите. Стига да спазвате определената граница. Да кажем, бащата, примерно пак някакъв банален пример, отказал е нещо. Ако майката не го позволи това нещо, а каже, виж, тати не дава, значи сега наистина не е подходящ момент, но заедно с това утеши детето, в това няма нищо лошо и така трябва. Детето трябва да намери отдушник за емоциите си, трябва да научи как да се справя с това разочарование, тъй като не можем да го искаме от дете на 2, на 3, че и на 4 и дори им е трудно все още, докато не покажем как ние преминаваме през това разочарование. Мгм. Тук има и допълнение към въпроса, ако не сме съгласни с границата на бащата. Това също е голяма дилема. Това трябва да си го изговаряте задължително само помежду ви, когато детето не е при вас. Можете, това, което препоръчвам аз, е да си създадете някакъв таен знак или кодова думичка, с която да помолите един вид другия да прекрати каквото е започнал, т.е. да просто да приключите ситуацията. Да кажем, казвате си там някаква думичка, с което другият просто да замълчи и започвате на чисто, наново, почвате да правите нещо различно, каквото е било и след това го обсъждате, когато сте насаме само двамата в бъдещи такива ситуации, как ще реагирате, кое е важно за единия, кое е важно за другия. И всъщност много често се случва така, че ако седнете да ги изговорите, ще установите, че сте на едно мнение и двамата искате едно и също, но просто по различни начини. И там вече трябва да се оговорите кои ще бъдат тези начини, които да са допустими и за двама ви. Ако не е едното за единия, но не е и другото за другия, намерете някакво трето решение, как да постигнете еди каква си цел. Но пред детето в никакъв случай не изразявайте несъгласие с другия родител, защото така сривате неговия авторитет и вашият също и оттам нататък пък поставянето на граници и изобщо възпитанието става все по-трудно във всеки следващ момент. Просто това семейството си е една добре смазана машина. Всичко първо започва. Нали го виждате това нещо? Нещо някъде да куца първо в нас, после в партньорските отношения, после в децата. То всичко става просто един магиосен кръг, към който трябва да се върнем, така или иначе, да отработим това, което първо е пропуснато. И децата именно ни показват всичко това, което куца. Тук е много хубави обратни връзки. Има прекрасен и супер полезен лайв. Благодаря много. За сигурно ще се възползвам от курса. Няма нищо по-хубаво да се научиш от експерти така. За всички живота е още по-прекрасен. Да, горе също имаше благодарност и тук четох. Не всичко прочетох на глас, да ми просто за да дадем място на въпросите, но видях обратните ви връзки и много благодарим. Много полезна информация. Благодаря. Ние приключваме. Аз също искам да благодаря супер много на Маги. Ще има запис, ще го пратя в групата. Който иска да се възползва от курса, също ще пратя в групите линк. Отстъпката колко време ще въжи, Маги? До събота. Супер, имат време. Така че да, сега ще пратя в групата цялата необходима информация и много благодаря за активното участие на всички вас и на теб, Маги. Много ти благодаря, че отдели това време да си с нас. И аз още веднъж ти благодаря за тази възможност, за поканата и със сигурност наистина ще я правя. Надявам се и заедно с теб, защото, както ти каза, ние си работим така по две съвсем различни области, колкото се сближават, толкова и различни и бихме могли наистина да даваме много полезна информация и да правим много полезни срещи. Много ще се радвам, да. Щом са доволни дамите,
относно въпросите, които зададохме в групата, ще има ли отговори? Нека, въпросите бяха за ориентир да изберем темата с маги. Общо взето искахме да хванем това, което е но времето просто ни ограничава, така че за всички въпроси може да се обърнете към нея. Тя провежда консултации. В курса също така смятам, че много отговори ще намерите и така. Ако има някакви конкретни въпроси, могат да ми ги напишат на мен, да, в Instagram, Facebook и ще отговоря. Супер. Може да видите профила на Маги в сторито ми, но аз ще ви го кача и допълнително като линк в групите сега, като приключим. Ще си имате всичко. Добре, пожелавам ви приятна и спокойна вечер на всички и още веднъж благодаря, че си бяхме заедно. Лека вечер и от мен. Чао, чао.